Така, намирам се в южната част на квартал Прослав, Пловдивско, където вчера бе запалено или се самозапалило сметище, което виждате колко удобно е скрито зад тези стени. Тук явно идват камиони с строителни отпадъци да изхвърлят боклуци. Все още тлее, както виждате. И пожарникарите само са го загасили. Тук видимо имало канал, който е бил за напояване, най-вероятно. Обаче в момента е смечите за строителни отпадъци. Виждате, в размер на 3-4 декара. Това е огромна площ. Сега ми кажете, след като пожарникарите знаят, че това място се е запалило, дошли са и са го изгасили, къде е следващото дело? Къде е следващата стъпка? Не се ли самосезира РИОСВ Пловдив, за да изчисти това място? Вижте за какво става въпрос. Гледайте. Къде е следващата стъпка на институциите? Или само да го потушим и то да продължава да съществува? Ужас. Европейска столица на културата. Точно долу около връзното. Виждате за какво става въпрос. Още тлеят тук запалените неща. И това не е едно, те са много сметища из Пловдивско.